Може ли полицията да ни арестува за това, че сме си забравили личната карта? И кога полицейският орган има правото да ни поиска документ за самоличност? Това е темата в този епизод. Аз съм адвокат Сокол Нетков, отдаден на правозащитна дейност вече повече от 10 години. И така, относно въпроса кога полицейският орган има право да ви поиска лична карта, ако трябва да бъда честен, българското законодателство предвижда прекалено голям диапазон от хипотези и възможности, при които полицейският служител има право да ви поиска лична карта или документ за самоличност. Но има едно нещо, за което трябва полицейският орган да държи сметка, а често не държи сметка за това. И това е обстоятелството, че във всеки един момент на осъществяване на правомощията на полицейските служители, те трябва да бъдат съобразени с закона, но не само, а и конкретно и с целите, заради които са самите правомощия на полицейските служители. А целите на правомощията на полицейските служители са пряко свързани с тяхната дейност по превенция, пресичане и разкриване на престъпления. Затова, следвайки този общ принцип, в случай, че бъде поискана лична карта извън контекста на закона и целите, може да се говори за полицейски произвол. На следващо място, по въпроса дали липсата на лична карта или на документ за самоличност може да бъде основание за задържането ви, отговорът е в някои случаи може, в други не може. Зависи от конкретната обстановка. Това или тези обстоятелства обаче също представляват източник на повишен риск от полицейски произвол поради недобрата подготовка в някои случаи на полицейските служители, които тълкуват закона буквално, без да съобразяват целите, заради които са съответните правомощия, които са им дадени от закона, за които говорих по-рано. И в тази връзка, действително, закона позволява, че в случай на невъзможност да се установи самоличност на едно лице, също може да бъде задържано. Обаче, пропуска се, че преди да бъде пристъпено към задържане или полицейски арест на определен гражданин, полицейският орган не е достатъчно да установи, че определено лице не си дава личната карта или не предоставя документ за самоличност, а следва да проведе и да положи възможния максимум усилия да установи неговата самоличност по друг начин. Това означава, че може да установи неговата самоличност по показания на други лица, може да установи неговата самоличност, включително чрез определена справка до системите, информационните системи, до които имат достъп полицейските служители, или по друг начин да се установи самоличността на лицето, което не предоставя документ за самоличност. Едва когато бъдат предприети всичките тези действия и те не доведат, обаче наистина да бъдат предприети, а не да бъдат симулирани, каквито също имаме много случаи и представлява полицейски произвол, така че не симулирани, а действително когато бъдат предприети всички тези действия и не бъде възможно да бъде установена самоличността на лицето, тогава единствено би могло да се пристъпи до неговото задържане и при положение, че поискания документ на това лице е във връзка с дейностите и правомощията и функциите, които са главни за полицейските органи, свързани с пресичане, разкриване на престъпления, а не
както се казва и както обичат понякога полицейските служители да правят на око, защото са решили просто така да проверят някой. Кога една забравена лична карта може да прерасне в полицейски произвол? Директно ви давам пример от моята практика, скорошен пример, в който моят клиент при поискване на документ за самоличност от страна на полицейски служители прави контраискане към полицейските служители да му обяснят каква е причината за поискане на документа. Това ядоса полицейските служители, които интерпретират ситуацията така, както на тях им е угодно и решават, че това действие представлява отказ да се даде документ за самоличност и на това основание задържат клиента. Разбира се, в рамките на съдебното производство беше установено, че действията на полицейските служители са в абсолютен разрез с закона. Тази заповед беше отменена и съответно поискахме, разбира се, и обезщетение за незаконосъобразните действия. Ето колко е тънка границата между това полицейският служител, извършвайки правомощията си законосъобразно, да се премине към полицейски произвол, което представлява винаги действия, чрез които силовите структури погазват правата на гражданите и следва много да се внимава за такива случаи и да се търси навременно адвокатска помощ и защита за документирането им, установяването им и търсене на съответната отговорност. Какво трябва да направите, ако се съмнявате, че сте жертва на полицейски произвол, включително в контекста на полицейско задържане? Възможно най-скоро и най-бързо трябва да потърсите адвокатска помощ. Ние сме на среща, за да ви съдействаме, консултираме и защитаваме в случай, че се съмнявате, че вашите права са били по някакъв начин нарушени от действия или бездействия на полицейският орган. Следва също така да обърна внимание, че действията на полицейският орган подлежат на съдебен контрол, има възможност за образуване на съдебни производства и в случай на констатирани нарушения съответните действия, писмени заповеди могат да бъдат отменени и да се търси отговорност от полицейският орган, която отговорност да репарира претърпените вреди, които могат да имат имуществен или неимуществен характер. Така че, ако се съмнявате, че сте били обект на погазени права, не се колебайте да се свържете с мен. Благодаря ви, че гледахте видеото. Надявам се да ви е харесало и да ви